Ето кои са двата начина за боядисване на тапети. Най-важното нещо преди да започнете е да направите проверка и анализ на основата, което обясняваме подробно в нашето професионално обучение по шпаковане. Когато видите, че тапетите съдържат едва на стената, няма никакъв смисъл вие да работите върху тях, защото после ще хвърлите абсолютно всичко, така че махайте всичко. След това с една шпакла минете и изчегъртайте това, което се рони, за да може да достигнете до здрава основа, върху която има смисъл отгоре да работите и да знаете, че няма да си хвърлите труда и материалите, които сте купили и положили след това. За чегъртването можете да го направите с жираф, с по-едра шкурка или пък ако нямате, просто по-бавно на ръка и по-изморително с шпакличка. Както сме обяснили в нашето обучение по шпаковане, не можете да използвате шпаклата ви за шпаковане, за чепкане, защото тя се наранява и след това, когато използвате за шпаковане, ще постигате лоши резултати. Затова имайте отделна шпакла само за това. След като свалите тапетите преди да започнете да будите, е необходимо да грундирате с супер здрав грунт, който да направи влагоустойчив филм, не позволяващ на влагата от боята, която ще нанесете, да проникне надолу и да разкисне слабата основа, която се е появила отдолу. В случая имаме Винервайс, който е намазан с лепило за тапети и това се получава една изключително лигава смес, която в момента, в който усети влага, ще започне да се разкисва и боята да ви пада. Затова единственият шанс да си спестите трудоемкото миене на лепилото на тапети от стените, което отнема страшно много време и след това трябва дори да чакате, за да могат да изсъхнат. И чак тогава да продължите да работите, което са няколко часа, поне половин ден, ние използваме супер качествения грунт Zinzer Guards, който запечатва стените и ги прави като стъкло. И всички гадни основи отдолу, като Винервайс, лепила за тапети, прашливи основи и каквото и да било друго, то се запечатва. И отгоре може да работите съвсем спокойно. Ако все пак искате да бъдете върху тапетите, има начин как да се справите. След като проверите дали са здраво залепени, ако не са здраво залепени, можете да ги подлепите с грунда Zinzer Guards. Като разлепите леко тапетите и на всички снатки отдолу с четицата нанесете дебел слой от грунда и притиснете тапетите така, че да залепнат здраво. По този начин вие ще си гарантирате, че отлепянето, което ще се получи след това пренасенето на боята от отделящата се влага в боята, която ще премине през тапетите и ще разкисне тяхното лепило отдолу, което е на водна основа, няма да причини отлепяне на цялата стена с тапетите, а ще се получат едни мехури, които ще бъдат в средата на ролката тапети, все едно като рамка. Точно за това ние всяка снатка от тапетите я импрегнираме с грунда и залепяме отделните ролки, за да сме сигурни, че отгоре, когато започнем да боядисваме, няма да ни пада цялата стена с тапетите. Това облепяне на всяка ролка тапети е много бавно, обаче само то може да ви гарантира, че после като почнете да боядисвате, няма да има риск да изхвърлите чисто новата боя и вашите усилия, които сте положили. Точно за това, ако тапетите не са здраво залепени, трябва много внимателно да прецените има ли смисъл вие да отделяте толкова време да ги подлепяте или ще е по-добре направо да пристъпите към първия вариант, който показахме във видеото, като премахнете тапетите и грундирате отгоре с грунда Zinzer Guards, защото така ще си гарантирате, че ще имате здрава основа за в бъдеще, за последващи покрития, като фитнес шпаковка след няколко години или пък слагане на други тапети, ако решите. Докато при начина с подлепянето, след години, ако решите да махнете тия тапети, може да се сблъскате с много трудно отлепяне на тапетите от стената. Заслужава си да запазите тапетите, когато стената е много релефна отдолу, защото самите тапети малко или много изправят стената и я правят една идея по-гладка. Ако не сте толкова взискателни и не ви притеснява толкова факта, че стените отдолу могат да станат по-рошеви след като ги грундирате и запечатате с грунда Zinzer Guards и ги боядисате с каквато боя сте си пожелали, по-добре можете да махнете тапетите директно и да пристъпите към първия вариант. Тук в случая, след като запечатахме всички снатки на тапетите, пристъпваме към цялостно грундиране с грунда Zinzer Guards, който създава влагоустойчивия филм, не позволяващ на влагата от шпаковки или от бои да проникне надолу, където има слаби слоеве. Нанасенето става вече бързо с валяк, като задължително използвайте телескоп за валяка или ако нямате, вземете някаква пръчка, точилка от парцал или там каквото имате, за да използвате силата на лоста. И по този начин, след като грундираме, ние ще защитим нашите тапети от влагата, която ще се отдели в тях след нанасенето на боята. Zinzer Guards ви позволява да се справите в критични ситуации и е много важно да знаете, че когато имате такива неприятни основи като Winervice, лепило за тапети и
или всякакво слабо покритие като тапетите, вие трябва да спазвате технологичното време за изсъхване и не дейте да го съкръщавате. Изчакайте да изсъхне няколко часа и тогава сте готови. Вижте как тапетите вече светят. Единственото грозно нещо накрая, което ще стане като бладисаме стените, е да се виждат гадните бели кабелни канали, които са за захранващия кабел на климатика и за тръбите между вътрешното и външното тяло. За да можем да ги бладисаме в цвета на стената, ние използваме Grunda Zinzer 1-2-3, който е подходящ за бладисване на пластмаса, на алуминий, на метали, за блокиране на леки петна и ни гарантира, че може боята да залепне върху повърхности, върху които по принцип няма как да залепне и да ги бладисаме. Grunda Zinzer 1-2-3 може да се използва за бладисване на PVC дограми, ако искате да бладисвате врати или дограми, които са с блажна боя и искате отгоре да сложите латекс, и за всякакви повърхности, които знаете, че няма как боята да залепне по тях, и ако я нанесете, тя ще се олющи много бързо и много лесно. Дори ако искате, можете да бладисвате и вътрешното климатично тяло. В случая имаме и един пластмасов ръбохранител, който също намазахме с Zinzer 1-2-3, за да може и той след това да бъде бладисан и да не се откроява. Естествено, както знаете, че се случва на всеки обект, има непредвидени ситуации и тук това е една от тях. Имаме розетка на комин, която е затворена с тапетите и има петно от теч. Ние се ориентирахме по ревизионния отвор, който е отдолу. И точно за това ние намазахме петното с Grunda 1-2-3, който е най-мултифункционалният грунт на Zinzer. И няма бояджива по света, който да няма във вана си Zinzer 1-2-3 или пък Zinzer Bin, грунта за най-упорите петна. Просто защото на всеки обект има неприятни изненади, на много места има течове, мухали, петна от наводнения и какви ли не други неприятни ситуации, които с този грунт могат да бъдат блокирани и вие да може да продължите да работите след 1 час, а не след 24 часа. След като грундовете изсъхнат, започваме с отсичането на боята. Намазваме си белия кабелен канал, който вече няма да е бял, а ще бъде с цвета на стената и ще се слива, за да не ни избожда очите. Минаваме отстрани ъглите, около контакти, ключове, кабелни канали и всякакви ъгълчета, които не могат да бъдат намазани с валяка. Вижте само колко готино хваща боята за белия пластмасов кабелен канал, който няма никакъв шанс да бъде бладисан с латекса, който ще използвате за вашите стени. Освен ако не го грундирате с 1-2-3. Отсиченията между стените и таваните можете да ги направите внимателно с костената четка на мана, ако имате по-прецизна ръка, или пък с хартияно тиксо, ако искате най-висококачествени резултати или не сте сигурни във вашите умения. Най-добре е един човек да нанася с четката в ъглите и да отсича, а пък друг да минава с валяка и да бладисва, за да може отсичането от четката да не изсъхне, докато започнете да нанасяте с валяка и да имате мокро отсичане в мокро нанесена боя с валяка, за да може боята да се разпъне най-добре. Имайте в предвид, че докато боядисвате, трябва задължително всичко да е затворено, не може да става течение, за да не ви пресъхва боята и стената да не ви става на валяци, което е една от най-честите грешки при боядисване в домашни условия. Също така, трябва да знаете, че навсякъде трябва да сложите дебел слой боя, за да може отделните зони, нанесени с боя, да се уеднакват и боята да се разпъне. Когато работите с ефтини бои, това ви излиза много по-скъпо, защото накрая ще трябва да правите повече слоеве, разхода на боя ще ви е много по-голям и за това ви препоръчвам горещо да си вземете висококачествен клас боя, която ще ви гарантира, че с две ръце вие ще покриете без значение какъв цвят е вашата основа и без значение какъв цвят ще бладисате. Висококачествени бои, които са най-висок клас на измиване и на устойчивост, можете да поръчате от MANA.BG. А ето го и крайния резултат. Всичко стана супер добре, боята покри перфектно, кабел канала не се вижда, вижте колко е готино и имаме чисто нова чистичка стая, която е бладисана перфектно. Ако и вие искате да бладисвате върху тапети или върху слаба основа, поръчайте вашия грунт Zinzer Guards още сега от MANA.BG. Той няма нищо общо с всичко, което сте пробвали до сега в България, не случайно го ползват в цял свят.